Добър ден, граждани на Плевен, граждани на България. Пред вас е колаборант Тасо Мавров, който изследва тангризма. За представяне давам думата на него. Срещата направихме за доброто на хората в Плевен. Имате право на въпроси, когато решите. Да, разбира се. Ами, аз първо ви благодаря, че сте тук и че искате да научите и този вариант на поглед към едно уникално събитие и епоха от нашето историческо развитие, която все още има силен оттенък в нашата история, в нашето мислене и на която аз се опитах да дам друг поглед. Не за това, което се говори за богомилите, като добри хора. Добри хора са всички хора. Хората обикновените са добри навсякъде. Но да бъдеш добър по-християнски е едно, а да притежаваш знание върху културата на твоето поведение и мислене, каквото демонстрират богомилите, е нещо друго, окончателно. И чувам ли се като говоря без? Защото понякога се получават микрофони. Мога и да говоря на говорителя. Така е по-добре ли? Добре. Така. Кое е, всъщност, първо да ви кажа, защо се занимавам с това. Аз по професия съм художник. Скулптор съм. Но преди години срещнах един човек, ходих в Пловдив, за да слушам курса на Вако Щолев. Може да сте чували за него, на който дължа много, защото години наред той ме въведе в духовната култура на нашия народ, която има не само религиозен характер, а която имаше и исторически характер. Тоест разглеждаше нещата от по-друга гледна точка. Там срещнах така случайно колабора, той се представи като колабор Дойчо Русев. По-късно се оказа, че той ще прави курс и много държа аз да бъда там, тъй като аз нямах пари да си платя тогава. Бяха онези времена на големите пари, на малки ненадници и на трудните времена, когато масите бяха пълни с една езотерична литература, която много наобъркваше. И аз заминах в Пловдив, работих там във вестника Вселена от тайни. Той беше вестник на Съюза на екстрасенсите в България. На професор Орбецова му беше главата, а Елка Георгиева беше собственика на вестника. Там всъщност се срещнах с Дойчо и разбрах от нея, че той много държи да завърши курса. Нямах тия пари, но тя ги даде. После аз си му ги върнах и така нататък. До момента, до който изкарах този 6-месечен курс от 6 лекции, т.е. 6 дни на лекции, общо 22 лекции, при които уникалното е онова, което мен много ме вълнуваше и много ме развълнува и ме накара наистина да проследя тази историческа действителност от нашия народ, която преди християнството се замъглява от всякъде. Да ни кажа, че направо е забранена. Защото изведнъж се оказа, че в тези 22 лекции, които слушах от него, аз излизах зашеметен от информацията. И разбирах, бавно и полека разбрах, че нашия народ е притежавал уникална информация за строежа на Вселената, за строежа на нашата галактика, за строежа на Слънчевата система, за принципа на развитие на нашата планета. Тоест как тя е създадена, как се развива и защо в момента сме такива, например, хората. Което беше наистина зашеметяващо. Оказа се, накрая завършваме курса, там се полага един изпит. Те са няколко, но най-главният беше този. Сега го знаят хората като древишко въртене. Древичите се въртят наляво, с дясно рамо напред. Приемете Земята като циферблат на часовник. Те се въртят наляво, с което се свързват с планетната енергия, набират много енергия и оттам изпадат някакви състояния. Ние се въртим обратно, ние се въртим с лявото рамо напред, надясно, като така следваме винтовото образуване на вихъра на торсионния поток, който дига съзнанието на високо. И ние търсят планетната енергия, ние търсим космическата енергия.
по начина, по който върти се докато паднеш. Такова е. Такъв е начинът да те разберат за какво ставаш. Аз после го разбрах. Аз паднах много бързо. Завъртях се няколко пъти и паднах. И даже си мислех, че няма да, че просто няма да стане нищо от мен. Той нищо не ми каза, но когато приключиха другите хора, стоях и наблюдавах другите. И когато някой според него там удържеше определено въртени и спира, той го извиква и му каза: от днеска си колобър билкар. И рецепти няма да пишеш и с лечение няма да се занимаваш. Вика друг, който е паднал и му казва: от днеска си врач. Това е старата дума нашата, която руснаците са запазили. От днеска си врач, билките няма да пипаш, той ще ги прави. Той ще ги бере. И така, когато всичко приключи, имахме 2 часа свободни, в които трябваше да се разхождаме в планината, без да говорим с когото и да е, по какъвто и да е начин, да избягваме хората, всеки да остане сам, и беше забранено да си говорим. След 2 часа каза: се събираме всички, събрахме се. Аз бях намерил така, бях си взел нещо и си го носих. Това нещо беше взел и Йото Пацов. Той е писател, много известен писател. Пише разкази главно, ловни случки и други, но вътре има много езотерика, вътре има много тангризъм, има много. Така, и се върнах и той ми същото нещо беше взел. Той не видя отдалеч и тези 20 души веднага им каза: напущайте района, тези двамата да дойдат при мен. И тогава за около... Сега не мога да кажа времето, защото нямам реално чувство за време. Но тогава той ми каза на мен, още когато падна сутринта, аз разбрах, че съм успял, че наистина курсът е добре завършен и от днеска си колобър на словото. Ясно как, това е причина. Той каза: първо знака от небето е той. Тогава разбрах, че в колобърството, българското, никой не може да даде звание на друг. Званието се дава от небето. Той само те въвежда в едно състояние, в което те пуща да се разхождаш сам, и когато се върнеш след известно време, дали носиш знак, дали друг начин, вече може да има и други начини, той разбира човека насреща за какво става и го ориентира какво да прави. И ми каза: аз още от самото начало знаех, че ти трябва да завършиш този курс, затова се съгласих Елка да плати вместо тебе, ще й върнеш парите, защото дълг не бива да имаш. И така. И така станах колобър на словото. Тоест от този момент той ми каза: ще върнеш тангризма на българите, защото това е най-древното, най-старото и онова учение, което обединява цялото човечество. И на мен ми стана много интересно, защото от всичко, което бях разбрал, уникално е това, което разбрах, но в същото време то се допираше до всички учения. Аз в това време се занимавах много сериозно с изучаване на всички религии. Просто реших, че това трябва да го разбера. Бях много добре, мисля, така, доста добре изучил братството, Бялото братство на Дънов. Вакуш познавах много добре, ученик му бях, както се казва, но това, което нашия народ е имал, е нещо друго. Така постепенно тръгнах. Словото, той каза: само чакай. Аз съм какво трябва да правя. Сега аз работех като журналист. Журналист, който е написал един материал, човек, който е тръгнал, пише непрекъснато. Викам: ти знаеш сега, че аз ще пиша. Това не, ти си за това. Чакай словото да дойде. 7 години по-късно аз се качих на същото място, просто от любопитство. Отидах да видя там, където се въртях, там, където получих знака, там, където той ми каза. И тогава, ако сте ходили на Рила, където е езерото Бъбрека, до Бъбрека въртяхме, от Бъбрека до новата хижа, книгата Колобър, която виждате тук, цялата беше в главата ми. Структурата й беше в главата ми. Основните въпроси, които трябва да се разработят в една тема, беше в главата ми. Аз до ден днешен не мога да кажа как стана това. Нямах дори на какво да запиша. Всеки журналист ходи винаги с химикал и поне един лист в джоба. Аз този път имах едно много малко тефтерче, което нищо не ставаше. Една жена ми даде една нейна тетрадка и казва: запиши си това, което искаш да запишеш, скъсай листата. Те бяха първите тетрадки с телчета. И бяха много такива ценни, но защото тя ме познаваше, жената. И аз казах: искам да запиша структурата на книга, просто книга ми дойде в главата, искам. И тя ме я даде. Когато я върнах, тя погледна, обърна я, скъса първите 3-4 листа, които са нейни, и ми даде тетрадката, защото книгата беше там.
Как е станало това, аз не мога да ви кажа. След това, когато започнах да разглеждам книгата, тя вече нарасна на това, което и виждате, разработки има вътре, дойдеха допълнителни информации. Така тръгнах по този път. Обяснявам ви пъти, защото аз нямам претенцията на абсолютен автор върху това. При мен, когато се поставя една тема, тя идва и заедно с темата, която започва да обхваща съзнанието ми, идват невероятно много доказателства от някъде. Стигал съм до там, че съм вървял по улица, виждам речник на техническите термини и се сещам, че не знам какво е това неутрино. Аз съм художник все пак, нали? Не знам какво е това неутрино, елементарна частица. Този, който продава книгите, ме познава и казва: последния речник вземай го. Знам, че ще се интересуваш от тези въпроси, вземай го. Аз казвам: нямам пари. Много мразя някой да ме агитира за нещо да се взема. Затова и в магазин, като отида обикновено, както и да е, това е друга тема. И тръгнах през всяка улицата и в същия момент нещо в мен стана, обърнах се, отидах, извадих по тези 600 лева, които струваше книгата, имах ги точно в джоба си, но му казах, че нямам пари. Сложих му ги на масата, той се засмя и се тръгнах, отивам вкъщи, отварям речника и виждам елементарни частици изброени и вътре пише: единствената частица, която няма енергия, е неутрино. За книгата ми Свръхсетивност, епилепсия или ясновидство, това е първата книга, която съм издал, само неутрино трябваше да знам, т.е. не можех да разбера коя е частицата, която активира нашия мозък, за да се получат тези две уникални, феноменални способности, процеси в нашия мозък. Единият е ясновидство, а другия е епилепсия. Епилепсията не е заболяване. Освен ако човек не е ударен, при катастрофа няма огнищи или по някаква причина има огнищи в мозъка. Когато тя се получава при напълно здрав мозък, това е недобре протекал процес на ясно виждане, на ясновидство, който нашата ретикуларна формация, тогава мозъка дига енергия 800 миливолта. При една голяма криза епилептична, гранд мал, дига 800 миливолта. Нашите клетки издържат 40 миливолта и след това изпадат колапс. Смятате, за да запази мозъка, ретикуларната формация сваля шалтера, както аз обичам да го наричам, мозъка спира да получава информация, защото всичките ни сиви клетки ще гръмнат. И така се получава епилептичния припадък. Така, сега се връщам на основния момент, за който сме тук. След това нещата тръгнаха, вече им 14-15 книги, не съм ги броил точно. И се оказа, че аз наистина мога да навлизам в тангрийската ни култура и все повече навлизам в нея и все повече в моята глава по някакъв начин се разпечатват темите. Така стана и с приказките. Тя е една от, между другото, тая книга, по мнението, аз съм член на Академия на науките на Баня. Член-кореспондент съм. Там, по тяхно мнение, тя трябва да излезе на световно ниво, защото в света още няма нито определение, нито разработка за сакрална вълшебна приказка, а нашия народ и има. И той има от времето на стангризма, аз само възстановявам нещата. Така тръгнах по този път. Вече имаме дейност в чужбина, член съм на Международния фонд за изучаване на тангризма, член съм на управителния му съвет, наред колегията и така нататък. Издадахме речник, който вече е вкаран в речника на Евразийския съюз за изучаване на тангризма. По нареждане на Путин и под прякото ръководство и наблюдение на Лавров, така поне пише в моите документи, тангризма ще бъде върнат в Евразийския съюз, защото той забранява етническите и религиозни противоречия. В най-уникалното нещо на тангризма, освен този велик съвет душа да ни поробва и духа да ни подвежда, е това, че никой няма право да обижда душата по какъвто и да е начин на другия човек. Не можеш да го обидиш, особено смърт не е била присъдата. Аз вече така доста надълбоко в нашето знание. И затова е възприето и може би след още като приключат тези жестоки моменти, в които са войната в момента, която съществува по някакъв начин, по някаква форма, каквато и да е тя, ще се мине към тая духовна култура, защото ние направихме речника. В момента, тази година даже трябваше да бъда в Горен Алтай,
където трябваше да обсъдим, и сигурно те са го обсъдили, но аз не можах да отида заради войната. Е обсъден вече проекта за правене на учебник на висшите учебни заведения, които задължително всички студенти ще изучат тангризма. Защото той ще стане основна духовна доктрина на целия Евразийски съюз, следствие на което аз съм присъствал 6-7 пъти на тяхни тържества за посрещане на тангра или във всяка държава. 5-6 държави съм ходил на техни обреди, тангриски, но нямат нашата култура в нещата, без да казвам нещо лошо за това. Просто те са запазили ритуала, те са запазили обреда, но не са запазили философията, не са запазили духовната доктрина, върху която е изградено всичко. Навсякъде всички хора в този ден абсолютно, не знам как става, забравят, че един е мюсюлманин, другия е будист, третия е християнин, четвъртия не знам. Веднъж в Якутия се случи при едно посрещане на тангра, 2 часа и половина. През нощта слънцето като изгрява, 150 хиляди души бяха събрани на едно място, вдигнаха ръце и произнесаха тангра, добре дошъл, светлина и така нататък. И след като всичко това стана, това става под егидата на президента, който започна хорото. Имат свещено хоро, който се играе 3 дни. С стъпка наляво, защото се въртят точно като нас по посока на часовниковата стрелка. Всеки от тях се хваща на това хоро. Малки дечи са и такива. Аз видях как дете изтича и се хвана до президента и до главния шаман и те го хванаха за ръчичка и играят с него. Това хоро не се прекъсва 3 дни в чест на тангра. На това, че лятното слънцестояние е излязло, че слънцето е най-високо, че живота се е върнал, че на планетата ще има отново светлина. Те не разглеждат тангра, както и ние не го разглеждаме като Бог. Понятието Бог в тангризма го внесе Бешевлиев, за което е едно от най-големите престъпления в нашата фолклорна наука, ако така мога да кажа. Защото той нямаше право да внася това. Но веднага след това го поеха, среди за което е много удобно това. И от отец на българите тангра, и сведнъж тангра стана Бог тангра, с което се изравни с всички останали религии. Кой внесе понятието Бог? Моля? Кой внесе това понятие за Бог? Бешевлиев. Голям фолклорист наш, така или иначе. Така, това ви казвам просто за да знаете, че писането на тези книги при мен не е желание да ставам писател или нещо друго. Писането е едно задължение да се върне това колосално знание на нашия народ. За другите книги няма да говоря повече, сега започвам за това, за което сме се събрали. За Боян Мага. Когато аз прочетох преди години Глогов, още в момента, в който прочетох неговата книжка Малка за богомилите, сигурно не знаете богомилското учение, веднага просто в този момент разбрах, че един ден това всичкото трябва да го разработя така както е учението, а не така както той е запомнил и го е предал, и то сега е превърнато в нещо, което никой не знае какво е. И това се получи. Всъщност тази книга, Боян Мага, представлява прочет, тангриски прочет на книгата на Антон Глогов. Първо трябва да уточним, че Боян Маг означава в тангризма маг е този, който е съвършен. Този, който прави като магьосник нещата. Този, който ги прави, няма обяснение, но ги прави. Затова думата магьосник в нашия тангризъм е съвършен. Думата вещица, например за жената, за бабата на селото, баба Янга, както я наричаме, ние трябва да има г задължително. Тя се казва баба Янга, която ние наричаме вещата жена, знаещата. И при болки, и при смърт. Една жена, която изражда децата по време на раждане и ги погребва. Те са с колобър, той е свещеника на селото. Са правили това. В книгата на Антон Глогов има нещо, което е любопитно и което до този момент няма тълкуване. Това е символа на Боян Мага. Тези две елипси, вие сте го виждали, предполагам, този символ, тези две елипси, които се намират на неговия тюркоазен пръстен и които са му дадени от двама сирийци. Сега те казват, че са сирийци, не знам дали са сирийци или иранци, но могат и сирийци да бъдат. Но това е линията на нашата тангрийска култура, която и до ден днешен стои там. Иран е пълен, има вагони книги, в които пише за българите, които са били там, и цялата тангрийска култура я има там. Той иранският шах не прави опит да ни даде това знание, но нашите го отрязаха веднага.
Така, връщаме се към пръстена на Боян Мага. Елипсите, които Боян Мага има, в тангризма се тълкуват. Високата, вертикалната елипса, аз съжалявам, че се разминахме с мултимедията, щях да ви ги покажа, но вие го знаете. Високата, вертикалната се нарича при българите ион, което значи най-голямата епоха за развитие на човечеството. Никой не знае точно колко е. Това е просто една голяма епоха. Юнг разбра това понятие от мексиканските шамани и го нарече еон. Те така го произнасят по тяхния начин, но това е еон. Хоризонталната елипса при нас се нарича ной. Тоест, онова, което във вертикалното, от божественото, от центъра на галактиката, от центъра на Вселената слиза към планети като нашата, по-вертикалното. Когато дойде на планета като нашата, където е материята, става хоризонтално. И затова се преобръща. И се казва ной. Информация за това може да намерите и в нашата глаголица. Ние сме единствената азбука в света имаме, в която има и буква Йон. Буквата Йон показва точно тогава как небесната и земната света Троица върху кръгчето на нашата планета започват да творят структурата. Всеки, който е предмет, същество, осъществено структурно Това е тайната на буквата затова в нашата глаголица буквата се изписва обратно с две чертички, не както после Климент Охридски я завърта. Тоест, всеки от вас Всяко нещо Защо? Защото го има. И това всъщност е една буква с уникално значение. Ние в тангризма знаем, че когато трябва да я разглеждаме, това е космоса. Когато трябва да я разглеждаме като символ в езиковата култура на българите, ние правим огледален образ. Тоест слагаме едно огледало до него и тя се обръща. Става ной. Така, притчата за ной, която е описана в Библията, е българска. Тя не е тяхна. Библията, Старият завет е изключително фалшив. Няма такова нещо. Той е измислен 8-9 век. Който иска, може да прочете на Мауро Белинго, личният преводач на Ватикана от иврит, който е единственият човек, който е допуснат в Ватикана и от евреите до тяхните оригинални книги на завета им и на цялата им история. Той казва, една глава няма вътре. Аз имам книгата, която беше преведена на български, излезе втората книга и я забраниха. Спряха я от всякъде. Дори приятелите ми не успяха да ми вземат един брой да имам. Във втората книга той окончателно доказва цялата несъщественост на Стария завет. Това е друга тема. Така, ние се връщаме към това, че легендата за Ной е легендата в тангризма, как се образува материалният живот на тази планета, как се създават всичките царства и какъв е пътя на развитие на онова уникално същество на планетата, чието ум подлежи на окултуряване, чието ум може да бъде интелектуализиран и после одухотворен. Базата за това разчитане, особено в езиковата ни култура, а и тук това, което съм направил, са двете елипси от пръстена на Боян Мага и пръстена на поп Богомил. Аз имах, той живота се е погрижил. Когато бях студент, при мен дойде един професор, с който бяхме много добри приятели, още като студент. Аз студент, той професор, но се разбрахме на много теми, че имаме какво да си говорим насаме. И така той дойде един ден и ми каза, искам като скулптор можеш да ми направиш отпечатък на един пръстен, ама не трябва да се говори за това. Аз казах, мога, ама трябва да го видя. И той изкара. Бяха даже откачили халката отдолу, само плочката отгоре. И той го изкара, вика, виж го. И аз казах, остави го сега тук и натиснах восък върху него, за да видя дълбочината на релефа, защото е много плитък, дали мога да направя кълъп. Той искаше кълъп. Прегледах всичко, видях и му казах, мога. Поне ще опитам, обещавам ти. Цяла нощ съм работил. Когато на другия ден му предадах сутринта кълъпчетата и формите образувани, по някакво стечение на обстоятелства, защото не съм го направил нарочно,
Аз забравих да му дам восъка и той забрави да му попита, въпреки че го беше видял. Мисля, че тук отгоре се погрижиха, този восък да остане в мен, аз го имам и до ден днешен. Когато мина време след това, когато се промени режима в България, ние тогава за последен път се видяхме с него, той ми каза, това ти тогава направи кълъп на пръстена на поп Богомил. Този пръстен се знаеше, че е на поп Богомил. И аз викам, къде е? Искам да ида да видя, какво сте направили с него. Не питай. От тук нататък не питай. И той почина преди няколко години. Не знам нищо повече. Но знам, че пръстена не е в България. Този пръстен аз съм го разшифровал тук. Този пръстен е точно копия на елипсите на Боян Мага с разработка вътре на кръстовите от християнската доктрина и с едни като кавички, те големите ъгловите кавички, които правим в писмеността, с което се определят четирите етера на пространството или четирите сили, както ги наричат още, или на български в тангризма четирите джила. В астрологията са вода, огън, въздух и земя. В този пръстен е описано всичко. Пръстена на Боян Мага и пръстена на поп Богомил, на мен ми бяха двата жалона, в която целият тангризъм влезе вътре. Защото разбрах, че всъщност тогава, както се казва, нали, са се погрижили аз да имам този отпечатък. Какво друго може да се разбере от анализа на Антон Глогов? Който вземе книгата, ще има възможността. Аз съм преписал всичко, има толкова една объркана глава, вътре е сложено листчето за поправка. Всяка тема, която Глогов разисква, вие можете да я прочетете след това разискване през тангризма. Всичко, за което Глогов говори, тангризма го знае. Има само 2 или 3 глави, които на него са му разместени, защото космогонията му на Тангра не е била ясна. Но ние знаем принципа на образуване на Вселената. Аз дори тук вътре съм писал за много интересната и наблюдалната астрономията днеска черна дупка. Българите са знаели какво е черна дупка. Българите са знаели, че една черна дупка прави нова Вселена. И това знание е колосално. Никъде аз съм научен работник. Значи, занимавам се и с това. Никъде до сега науката няма хипотеза за това. Ние все още черната дупка я разглеждаме като пространство, което изяжда всичко. Не е верно. Това е пространство, което деструктурира материята. До кварк. Прави един огромен торсионен ръкав, някъде в пространството създава нова сингуларна точка и кварките започват отново да образуват Вселена. Това нашите българи в тангризма са го знаели и са го завещали в това знание, което е уникално. Ние за това, всъщност науката какво прави? Науката нарича кварк, най-малката частичка от материята я нарича кварк. Кварк е думичка взета от скандинавската митология и означава дух. Науката признава, че първичният елемент е дух. Тя признава, че оттам тръгват нещата. Защо е дух? Защото е чиста информация. Учени като Шипов, като Острецов, 4-5 души са вече руските учени, които съвсем спокойно излязаха и казаха, Библията трябва да се разшифрова. Трябва да спрем да я приемаме цялото това, само от 1 до 5 глава, нататък не четете, ако искате да я четете. Там е онова, което е дадено, притчата за Ной и може да прочетете книгата на Йов. И Зетил също е интересен, но всичко останало е плява вътре, напълнена и така, само за да изглежда на история. Но както и да е, това нещо всичко е казано вътре. И в нашата тангритска култура това го е имало. Така, аз всъщност започнах да работя върху книгата, за да разшифровам тези глави на Глогов, които той е прочел благодарение на дядо си от 2 книги. Дядо му ги е чел на една книга на турски и една книга на глаголица написана. Тогава, когато богомилите от България трябва да избягат, защото тук ги избиват, отиват в Босна, където правят дори църква, самостоятелна църква имат, исляма приема много добре тази доктрина. А знаете ли защо исляма я приема добре? И до сега никой не може да отговори на този въпрос.
Ами защото исляма и християнството са преки доктрини, произлезли от тангритската култура. Тази година аз не можах да отида в Горен Алтай, но си изпратих доклада. Докладът ми е отпечатан, който иска може да го види. Пишете tengrifond.ru. Това е имейла на Международната фондация за изследване на тангризма. Аз там доказвам директно с снимки, с материали, с проучване на това, че джамията и нашата църква са едно и също нещо. Малко по различен начин третирани. Те имат абсолютно еднаква символика и тя пряко произлиза от тангритския храм. Тангритския храм го знаем какъв е. Ние го пазим. В исляма и до ден днес, например, има един остатък, който се нарича тюрбе. Сега не знам тук във вашия район дали има запазен, в Казанлък има. Тюрбето е тангритски храм, който се прави без олтар, а на мястото, където е олтара, в земята се вкопава този, който се погребва. Тоест, това е погребална архитектура, която е точно копия на тангритския храм, но там, където сега те погребват, ние сме слагали колоната, на която колобър е извършил съответната обредна дейност. Абсолютно еднакво е. Еднакво е ориентирано, абсолютно всичко е. Затова в Босна и Херцеговина навсякъде посрещат богомилите с отворени обятия. Накрая не само им дават църква, те приемат тази духовна култура. Те работят с нея. Аз съм ходил 3 пъти там, проучвал съм нещата, всички стечки съм ги разгледал. Ходих и на босненските пирамиди да видя, нали? Но след това разглеждах стечките. Стечките са чист тангризъм. Това, което тук пиша аз за това как се образува една вселена, от 6 галактики се образува една малка вселена. Иначе вселената е единна и цяла. Но 6 галактики в тангризма създават една отделна структура, която се нарича също е вселена. Там на стечките този процес е описан и аз тук съм го показал вътре как е. Разшифровал съм 4 или 5 от характерните релефи на стечките, които са пряк тангризъм. Който прочете книгата внимателно, ще го види това. Какво прави всъщност Глогов? Глогов се опитва години след като дядо му го накарва да научи тази доктрина, защото той му казва, че това е нашата старата, истинската доктрина, старата ни вяра. Глогов научава как се прави Вселената и всичко това, за което говорим. Как изобщо става това, което е станало тук. Тоест на ной равнището материя, как се реализират йон процесите от сингуларната точка на нашата Вселена. На сингуларната точка на нашата Вселена, това е звездата Алциона, от Плеяди или старата име на съзвездие Плеяди при българите, квачката Спиренцата. Изключително точка. Аз и до ден днешен се интересувам. Кой промени? Кой написа нищо незначещото Плеяди, което значи само една група? Кой промени онова уникално българско име, квачката Спиренцата? Защото сингуларната точка е квачка, която се е излюпила. Какво? Звезди, планети, хора, животни, материя. Уникално представени на българите за сингуларния център. Мъртвата точка го наричат богомилите. Защо? Защото преди кварките да започнат да се съюзяват, да се съединяват, да стават на дуплети, триплети, квартети и квинтети, преди да стигнат до тази степен, шестата вече секстилната е в нашия мозък вътре, те всъщност са една мъртва материя. Тоест те са материя, която не произвежда нищо. В един момент се създава полева структура, енергия се появява в тях и те започват да се скачват. Това вече и науката го утвърждава. Има една книга на Острецов, мисля, че беше. Той разшифрова на Йоан Богослов първите думи. В началото бе Словото, Словото беше от Бога и така. Той казва, ето това е описано е произхода на Вселената, описано е как става Вселената, но трябва да го прочетем така, както го четем ние в тангризма. Слово означава информация. Когато словото не е информация, то е крясък. То е хаос. То е звук. Дори животните, когато издават звук, издават система от звуци, които означават за другите животни нещо. Значи дори при тях, когато имат
звукообразувани с определен характер и носи се определен смисъл. А ние, които имаме букви, които правят слово, ние се задаваме въпроса, че словото е една страхотна информация. Аз в момента пиша книгата и за нашата глаголица. Още малко ще я приключа. Такова уникално нещо на планетата няма. Аз съм запознат с глаголицата до нейния указ. Т.е. до закона, който я прави. Единствената стъпка, която по-напред има по-в дълбочина, с нея не съм запознат, знам какво е, знам как означава, но не съм в дълбочина запознат. Това е нашата най-стара азбука, която се нарича Кириали. Когато Константин и Методий получават разпореждането и го приемат да създадат единна азбука, Константин обикаля навсякъде с брат си. Накрая те отиват в Индия, в щата Пенджаб, който граничи и е част от старата българска държава Балхара. Тогава той се запознава, те му казват, тук има от вашите българи хора. Има хора, които говорят същия език. Той отива, много са били изненадани с това, че дунавските българи и тяхните българи говорят по един и същи начин. Тоест хората там и нашите българи тук говорят с едно и също слово. Те се разбират. Тогава той е запознат, това го пише Светлозар Попов, историк с много добри книги. Забравих само, че как се казва тази книгата, аз се споменавам библиографията, който после иска да я научи. Той пише, че там той се запознава с, както са му казали индийците, с старата българска азбука Кириали, която се знае само от тяхните писачи. Писач при нас е човека, който може да пише, който е грамотен и може да пише, защото не всички са били. Така Светлозар Попов тръгна по този път да изследва. Аз също го знам. Когато Кирил, т.е. когато Константин се завръща, той за един месец прави азбука. Може да опитате. Изследвайте която азбука искате и се опитайте да създадете нова азбучна система. Уверяваме, че на 10-я, 12-я знак ще блокирате. Не може. Не се получава в нашия мозък. А той за един месец прави нашата свещена глаголица, старата българската глаголица, Кириали формата има 42 знака. Прибавени са, безобразно са вкарвани вътре руския знак Ирай, баротна, вкарвани са гръцки букви, какво не е скарвано. Нашата глаголица е обезобразена от всякъде. Така по-късно същото учеш чака и нашата кирилица, на малко по-трудно, защото народа бързо я усвоява тая азбука. Така, когато Кирил се връща, създава глаголицата, папата научава и го кани. Казва, че папата в началото се съпротивява. Нищо такова няма. От самото начало, научавайки, че е бил в Балхара и е научил Кириали, папата го кани да отиде в Рим и го посреща на около 15 км извън Рим с всичките си кардинали и цялата си свита. С огромни почести, като цар е посрещнат Константин. След което, много любопитно е, аз затова отклонявам, защото е любопитно наистина, да се зададем един въпрос. Защо 50 дни преди да почини, Кирил приема монашество, Константин приема монашество и титлата или името, монашеското име Кирил. Но не е удостоен със званието епископ. Високото религиозно звание е епископ. Брат му, който не е създавал нищо в азбуката, само помага в нея, обаче е епископ. Но не е Кириал, не е Кирил. Защо е това разделение? Просто защото Константин в Балхара е изучил и е получил посвещението Кириали, а Методий не е. Методий няма никакви претенции към буквообразуването. Тогава всъщност него го наричат Кирил. Защо се появява това име Кирил? Който иска, може и да опита. Аз не съм опитвал кой знае колко добре, не съм поразпитвал само.
да види, че преди Константин и Методий в иконографската система на именуване на свещени лица в свещената ни иерархия, като светец, като епископ, като митрополит и така нататък, няма никъде името Кирил. То се появява с Константин. Защо? Защото няма как папата да присъди езическата, те броят българите за езичници, езическата титла Кириали на Кирил. Защо после Климент Охридски, който промени по-трудната за изписване глаголица на кирилица, както днес я знаем, защо я нарече кирилица? Той всъщност се нарича кириалица, защото знае откъде е тръгнало всичко. Да не стигаме по-надалеч, но това са любопитни неща, които мен ме карат да навляза. Аз познавам това, което, как да ви го обясня, това, което Константин прави, е, че той, разбирайки принципа, сега ще ви кажа какво е това принципа за кириали. Като я напиша, ако искате, мога пак да се срещнем и да поговорим върху. Тя е уникално нещо. Аз една година, както се казва, не съм на себе си, докато я пиша. Кириали означава, когато чуете един звук, например звука А, да знаете как графично да изпишете символа на този звук. Всички народи, всички азбуки почват с буквата А. С отворена, свод висок, отворено хубаво, казвате А, отвореното хубаво. Кирил е знаел как това А се превръща на знак. Това е кириали. Кириали знае как да превърне звуците или звукосъчетанието, т.е. тоналното от изражение на нашия говор, как да го превърне в графичен символ. Този начин на превръщане, тогава, когато вече наистина го можеш, се нарича указ на български. Произлиза от българската глаголистическа буква ОУК. Ще я намерите в глаголицата, който е. Която ОУК означава 400. А аз означава буквата А. Аз, самостойности, отделни понятия. 400 отделни понятия. В нашия тангризъм се знае, че цялото човечество е говорило 400 думи и са били познати на абсолютно всички. Това е другото голямо обезобразяване на нашата история, което направиха евреите в Стария Завет. Нарекаха го Вавилон. Вавилонското стълпотворение го знаете. Човек трябва да е ненормален, аз не познавам такъв строител, който идея и какъвто идея, да си представи, че може да прави къща, която да се качва в небето и да стигне Бога. Всеки нормален човек, едно дете, като види един орел или една птица, как бавно се кача нагоре и накрая вижда като точица. Кой ще му подава туклите и върта там? Няма толкова глупави хора на земята, които да повярват, че наистина хората решили да стигат Бога, да правят къщи, той един ден се ядосал и им разделил езиците и те вече не могат да се разбират. Точно обратното е. В нашия тангризъм се знае, че това става в епохата на шумерите. Шумерската цивилизация, базата е българското племе Кутри-Гури, което значи вълците, и аналога му в женския аспект, Кути-Гури, което значи вълчиците. По същия начин ние имаме два етноса – траки и българи. Сега се опитват да ги направите. Един не е верно. Това е за да заличат тангризма. Както и да е, нали, там се знае, че езиковата култура на нашия народ е създадена в центъра Бабилоно или Бабилон, което евреите и другите превеждат на Вавилон, защото нямат Б. Това е цялата работа. Там какво означава Бабилон? Ние винаги на този, който много знае, много е вещ, му казваме баба, после идва и дядо, което не е нашето, е русизъм, баба. И до днес е запазено в родовския ни край. Хората казват бобайко на всеки човек, който е по-възрастен, или чичо, втората голямата форма. А лоно означава място на създаване. Всички знаем какво значи лоно. Бабилоно е центъра на създаване на звуковата система на нашия език с тези първи 400 думи, които ги има. И те ги има до буквата указ в нашата глаголица. Всъщност Кирил какво прави?
Кирил, познавайки кириали, как да се графично изобрази един звук, е можел да създаде система от такива фрактали, графични, от които да направи буква. Ако имаше медия, ще да ви го покажа, но още мъничко ще продължа, да само много не ви омръзна. Например, буквата А, нали, помните ли буквата А от глаголицата? Тя е една вертикала, една хоризонтала, две малки хастички отстрани и една малка фльонгичка отгоре. Буквата А в закона, указа на кириали, тази малка фльонгичка горе с цялата чертичка надолу означава цифрата 1. Първия, изначалния, това е Бога, този, който стои на небето. Цялата вертикала какво е? Цялата вертикала е вертикалата от пръста на Боян Мага. Ион процесите от сингуларния център до материята ни. Буквата притежава обаче и хоризонтала. И това е равнораменен кръст, забележете. Но за това е друга голяма тема. Хоризонтала, на която са двете малки хасти. Те означават, че от вертикалата на слизане до материята в най-ниската част на буквата се развиват бинарните системи на всичко, което е разделено на мъжко-женско, плюс-минус, както искате, така смятайте. Тоест буквата А в глаголицата означава Бога, слизам в материята и в тази материя правя същества, които са полярни, мъжко и женско. Дали са животни, дали са хора, няма значение. Но при нас, понеже вече е слово, а хората имат словото, тя придобива името, придобива символа на отделния човек. Това е знаел Кирил. Знаел е как тази фльонгичка горе малка, с цялото ребро надолу, което е вертикалата, знаел, че това е олицетворение на звука А, който ние произнасяме толкова открито. Само българите и румънците го произнасят така. Буквата А се произнася само от българите и румънците така отворено. Там край Молдова са му казали някакви и другите, когато са били нашите българи, както и да е. Но ние, вижте какъв символ е. Имаме символ, който показваме как сингуларната точка Бога слиза надолу към материята, как да започва да прави същества, които имат бинарна структура и които могат един ден да създават поколения. Това всичко го казвам, за да разберете дълбочината на този голям процес, който вътре в словото на Глогов, което е останало от него, се съдържа. Малко е объркано. Когато прочетете, аз вътре пиша от кой етап до кой етап той размества нещата. Той, например, не може да опише кварковия период, как преминава в елементарни частици. Тя науката не може. Но тангризма го знае. Ние знаем как знае ли са нашите, как два кварка се събират и правят бинарната система, която в буквата А вече разбрахме, как в словото не е вкарана. След това как се закачва трети кварк към него и става тъй наречената Света Троица. Вие ще видите този голям триъгълник в буквата Йон в глаголицата. След това са знаели как става квартет, равнораменния кръст, който значи вече материя. Четирите етера, четирите сили, четирите енергии, ако щете в астрологията и така нататък. Това всичкото, което Глогов го предава, той го предава с един спомен. Тъй като тези книги, когато той се връща и ги търси, те са унищожени. Когато българската държава, т.е. българският народ получава правото на самостоятелна църква, благодарение на Великия визир, благодарение на него го подчертавам. Защото всички държави и най-вече Русия правят всичко възможно години наред българите да ни получат самостоятелен статут на етнос и църква. Тогава визира заплашва Русия, че ако в рамките на една година Русия не се съгласи, той сам ще провъзгласи етноса българи и ще им даде право на църква. И тогава започва Антим I го викат го в Цариград и го поставят на това място и тогава визира му казва, тук си ставаш глава на нашата църква, на вашата църква, на българската. Така, това е друга тема, пак да не я засягаме. Но какъв е въпросът? Въпросът е, че цялата тази наша култура е била смачкана тогава много. Унищожавана е. И то толкова точно, както и днес се унищожава. Отворете Google, влезте, в интернет влезте. Напишете глаголица.
Трагедия е, срам е за българите. Нямаме официална глаголица на Българска академия на науките като форма и като буква. Напишете кирилица, ще видите, тя е пълна вътре с русизми. Вижте една книга, която сега излезе, Тайната на глаголицата. Тя навсякъде пише славянска азбука. Имаме българска азбука, която служи на славянството. Измисленото славянство, защото такова няма. Тези всичките процеси в този период от време са унищожавани. Богомилите за това са унищожени. Защото всичко това са го знаели. Знаели са го до там, че да могат да образуват общиярия. Т.е. да могат... Какво значи думата, когато... Вие сте го чели, предполагам, това и го знаете. Той нарича обществото, което живее, общиярия. Какво означава думата общиярия? Общество на ариите. Това е общество на ариите, общество на белите хора, общество на хората, които не претендират за ранг и превъзходство. Това е душата арии. Душата арии е този, който смята всички за брати и за сестри. При него може някой да е началник, може някой да е избран за началник, да е избран за ръководител. Той е рангово провъзгласен на длъжност. Той отговаря за нещо, има статут. Но всички сме брати и сестри. Затова при богомилите всички са брати и сестри. Това е оплашило не само Ватикана. Ватикана прави 5 кръстоносни похода точно заради това. За да избие всичкото това и да го изчисти от дъното. Да няма никакъв остатък. Разбира се, остатък винаги има. Черна гора и Босна, пък и Херцеговина приеха. След това Баязит ли кой беше пък отиди и ги изби всичките, но това вече е политика. Но там останаха. В Босна останаха стечките, останаха на нашите богомили цялото тангриско знание. Последната глава е посветена на кратък анализ на най-важните символи в нашите стечки. Вие ще ги видите, че са чист тангризъм. Уникално е това знание. Аз мога да ви говоря часове за него, защото аз смятам, че съм доста навътре и защото вече са в над 10 книги съм с различни теми. Моите книги не са книги в литературния смисъл на думата, а те са един начин да се върне нашето знание. Тоест аз се опитвам, разбираемо доколкото мога, да предам онова уникално знание, което на моменти на мен даже още ми е трудно да го разбирам. Трудно ми е да разбера как може един човек, който е бил безписмен. Колобрите всички са писали, имали сме азбуки. Българите имат 2 азбуки. Имаме глаголица и кирилица, траките имат чентоматико, така наречена, формите на която са гръцката и латинската азбука. Когато Кирил го посреща папата и го пита, какво му е все пак основанието да напише, той казва основанието на това, че вашата азбука е произлязла от тук. 11 кардинала са застанали на колене пред него. Защото знаете, че латински език е производна на една от формите на кирилистичния стария вариант, преди потопа, който пред траките е останал като азбука, в която после се вкарват допълнително 6-7 символа и става гръцка. А другата форма, по-оликотената, която много прилича на съвременната кирилица, се нарича латинска азбука. Всички са производни на кириали. Има един руски академик, Николай Мар. Единственият човек на планетата, който е посветил на живота си го е посветил да изучава езиците. 184 основни езика има на планетата. Всички ги е изучил. И последното му съждение е, всички произлизат от българската азбука, от българското знание. Това го доказва единственият човек на света, който знае 184 езика и казва, всички се произлязат от България, от български език. Това не е македонизъм. Това не е гола претенция. Нашия народ го носи. Ние го носим в себе си. Ние сега, ако се върнете да пишете на глаголица, ще видите колко бързо почвате да пишете. Защо? Защото в глаголистичния символ и във всеки езиков символ, който вече има графичност, той вече е буква, притежава едно много старо свойство, което ние разчитаме. Докато изписвате буквата А, вие произнасяте на ум. 4 ви мозъчни стомахчета вибрират. Когато 4 мозъчни стомахчета вибрират, се получава траен звук в нашата информационно ниво на нашите клетки, които тези 4 точки имат като пирамида, образуват връх в
стремето на нашето лице долу и цялата тая вибрация резонира вътре в нашата уста. Това е можел да направи Кирил и това е Кириали. Да разшифрова вибрацията на една буква в устата на българите, в устата на траките, в устата на латинците, в устата на евреите и така нататък. На който искате народ. Това е голямото му основание. И това е огромното знание, което аз още даже не мога добре да разбера. Как може да чуеш един звук и да го направиш на чертичка? Но става. Става, защото данните, и Светозар Попов също го доказва, са там. Какво е важно да разберете, който иска да прочете тая книга? Че ще се сблъскате с английската култура на българите. Ще се сблъскате с едно уникално знание, в което е много трудно да се разбере, че, например, когато той говори за силата Ра и Зо, които са тангристски понятия, и заради които богомилите ги изкараха дуалисти. Не са дуалисти. Това е спекулация или много високо научно невежество. Дуализма са две самостоятелни структури. Две самостоятелни неща, както да кажем съвременното християнство, а и мюсюлманството разглежда доброто и злото. Ние ги разглеждаме като контрапунктови. Ние ги разглеждаме като врагове. Нищо такова няма в книгата на богомилите, нито в тангризма. В цялата книга на Глогов и в това, което аз разшифровам, а това означава тангризма, доколкото го разбирам, винаги твори силата Ра, която е силата на светлината и на творчеството. Зо се опитва да постави граници на творчеството и за това се съпротивява, защото Зо е силата на смъртта, силата на деградацията. Нищо не може да бъде вечно. Искам да разберете дълбочината. Опитвам се да ви кажа дълбочината на онова колосално знание, което е имал нашия народ. Представите ли си, те са знаели, че има една сила, която не може да ни твори. Тоест, кварките не могат да ни се съединяват. Те са направени да се съединяват. Като се съединяват след четвъртото ниво, не може да ни направят елементарна частица. Елементарната частица не може да бъде безучастна към другите елементарни частици. И какво прави? Прави втората космическа реалност, атома. Атомите, като се съединят, какво правят? Третата космическа реалност, молекулата. Молекулата, когато се комплектова от много молекули, какво прави? Клетката. Клетката какво прави? Организма. А организма сме ние. Това знание е заложено тук вътре. Това знание е вкарано в информацията, че силата Ра има заложена информация в нея да превърне кварка един ден в човек, който стои като нас сега и си говори. За какво си говори? За най-съвършеното нещо в човешката култура. Абстрактното мислене. Това са знаели нашите тангристи. Че духовното развитие на едно човечество спира тогава, или по-точно на върха е тогава, когато човека може да мисли абстрактно. Можем ли да мислим абстрактно ние? Коя жена ни е казала, искам да имам дом, къща, съпруг, деца и семейство? Абстракция ли е това? 100%. Реална абстракция ли е на ум, който знае, че това е възможно, защото в него стои информацията, може да стане. Знае. И когато се съюзи с един мъж, първото, което почват да правят, какво правят? Правят семейство, правят къща, правят деца. Това е абстракцията, която вътре в материята може да бъде обърната на материална система. И това е силата Ра. Но Зо знае, че всяка структура, която е структурирана, след атомното й образуване особено, трябва един ден да се разпадне. Тоест, Зо е силата, която налага лимит на съществуването. Защото не може един ден да не се разградим. И след това започва вражда между тях. Каква е вражда? Те в началото творят заедно. Ще прочетете. Много е любопитен. Много е информационен Глогов. Аз само го анализирам. Като се опитвам да разкажа защо е така и защо така той говори. Ще видите един момент, когато те творят заедно. Те се разбират страхотно точно какво да правят. Но идва един момент, в който всичко почва да съществува, почват да се появяват хората и Зо не знае какво да прави. Тя не знае какво да прави, защото това всичкото, ако е вечно, представете ли си, ако ние сега в момента сме 10 милиарда, човека в този форма, която сме ние,
т.е. като човешко същество, съществува от 19 милиона години. Блаватска го изчислявала миналия век и тя съобщава 18 милиона 886 там хиляди, не знам колко, 19 милиона години, аз го закръглям по-лесно. Представете ли си 19 милиона години по 10 милиарди хора как се въртят на тая планета, всичките заедно. Тук ще сме един върху друг. Всяка структура, която е сътворена в материята на съответното ниво на нейното материално образуване, това го има вътре, трябва да се разгради. Ако ние са творени на ниво организъм, организма трябва да слезе на по-ниското ниво клетка. Ако клетката не може да живее, слиза на още по-ниско ниво атоми. Атомите са материята, Земята, както казваме ние. Материята, от която ние сме образувани. Това е цялата Менделеева таблица. И ЗО за това не иска. Когато влизат в лек конфликт, вече ЗО започва да се съпротивява и оттам нататък почва малко легенда. Но така или иначе, вие ще проследите. И сега това го казвам не за друго, а за да се върнем на темата, която преди малко повдигнах. Не става въпрос за дуализъм, защото ЗО никъде не твори сама. Тя само ограничава творчеството, а става въпрос за бинарност. Става въпрос за 2 в 1. Семейството не е ли 2 в 1? Всяко дете не е ли 2 в 1? Ние не сме ли 2 генетични системи в една система? Тогава кого отрича Ватикана? Кого гонят? Защо прави тези 4 похода? За да унищожи уникалността на учението, което знае и ще разкаже на хората, че всички са брати и сестри и че няма добро и зло на планетата, а има сътворение и деструктурирани разрушения. Това е целият процес, както ние ще го знаем по себе си. Всеки, който е роден, един ден ще се замини. Уникално знание на българите преди християнството. Тоест в онази доктрина, в която те са владеели нещата до кварк. Много са темите вътре. Интересно е, например, как в тангризма на онова време, там ще прочетете израза на Глогов. Полумъж и полужена. Създаден полумъж и полужена. Полумъж и полужена означава сперматозоид и яйцеклетка. Те са по 1/2 от нашата ДНК, които като се съберат правят една нова ДНК, която се нарича беби. Полумъж и полужена. Получовек. Няма как на това време да каже сперматозоид или яйцеклетка, защото няма такива термини. Няма как по това време да каже разпад до атомно ниво, защото няма такъв термин. И те са намирали за това време термините, които имат. Обяснено е според ние някой ден за нашите потомци, макар че сега вече се усеща този проблем даже, за нашите потомци ще сме смешни с нашите разсъждения. Защо? Защото те са ново ниво. Съвременните деца са уникални. Вече е пълно навсякъде с деца от следващата раса, които, ако внимателно ги наблюдават, и събират учители от всякъде. Сега образованието е комплексно. Сега, който владее музика, владее всички музики на света, минали през нашата последна 4-та коренна раса. 5-та коренна раса. Всички, които са художници, в момента новите деца владеят всички принципи на творчеството на художниците през цялата ни епоха. Тя е 160-180 хиляди години, тя не е малка. Всички са бетовеновци, моцартовци и всичко вътре. Комплексно се ражда. Не знам дали сте виждали снимка на 4-годишно дете как свири на пианото и майка му държи на коленете, и тя натиска педалите, защото не може да ги стигне. 4-годишно дете свири, Бах ли свирише кова, нещо, или един от големите композитори. Пердаше го и няма таблици, няма ноти, няма нищо. То си го свири, тук вътре в главата му е всичко. Това са знаели българите. Че когато едно човечество мини епохите на натрупване на знанието, идва епохата, в което знанието става комплект. В което знанието, не знам дали се чува, аз се надолу дърпам заради книгата, знанието започва да се събира комплектно. И в един момент, когато имаме ново прераждане, богомилите вярват в прераждането, тангристите също, когато имаме ново прераждане,
и в един род или в един човек се събират, да кажем, музикалните реализации на цялата епоха, той излиза с цялата музика отпред. Той излиза готов. С какво? С колосалното знание на цялата пета коренна раса. В шеста коренна раса ние или ще изгубим, или ще трансформираме тези тела, които имаме, но тогава контакт ще бъде само на телепатично ниво. Много често се говори за това, че писменото слово унищожавало телепатичните способности на хората. Не е верно. Интуитивните способности, които водят до телепатични предавания на информации, са наистина потиснати, не унищожени. Животните ги имат и ние имаме едно чувство, дето викаме инстинкт или интуиция. Да. Но когато овладееш писменото слово, когато овладеем словото на това ниво, на което днеска ние сме го овладяли, тогава се получава възможността информационното поле да е толкова богато, че на други мислите да бъдат разбрани като концепция. Когато разберете на други мислите, че да кажем иска да си купи лека кола, вие никога няма да сбъркате тая мисъл, че той иска да си купи трактор или самолет. Тоест, вие получавате информация комплектно, че човека търси кола. Каква ще е колата, каква ще е марката, откъде ще я купи, колко ще струва, това няма значение. Но идеята се предава. Затова днеска много от ясновидците, между другото, се патят от тази причина. Защото имат много интелигентно мислене. И това интелигентно мислене им пречи в някои моменти. Защото разширяват много информацията, почват да търсят синоними вътре и малко там се объркват. Словото е голямо нещо. Това слово, което Антон Глогов разглежда, е програмно слово за всичко това, което е било записано в 2 книги на турски език и на глаголица в нашата история, предадена е на Глогов и после той го успява да го предаде на... Всъщност след този запис, това е една малка книжчица, но тя е уникална. Нашия презвитер Козма се опитва да се противопостави, но ако внимателно четете беседите на презвитер Козма, ще видите, че той внимателно, но няма къде да отиде, признава, че всичко, което богомилите са казали, е вярно. Той го отрича, защото е официален представител на църквата, няма как, те ги броят за ерес. Но всичко, което той говори, всъщност утвърждава богомилите, че се прави. Така, завършвам с това, че тази книга аз се опитах да го прочета словото на Глогов през доктрината на нашия тангризъм, защото вътре има изключително много думи, термини, понятия, които на него не са му били ясни, са предавани по този начин, но които вече на днешно ниво, на съвременно, ние можем да облечем в новата си езикова култура. Тоест имаме вече инструменти, имаме нови думи. Имаме думите, които те са нямали. Това е моят опит с тази книга. И да кажа на хората, че богомилите не само са знаели. Богомилите са знаели как да го преложат на дело. Представете си, че всичко беше станало общиария. Къде отива църквата тогава? Къде отива Ватикана? Той тогава Ватикана работи, нашата църква още я няма. Тя не е разделена църквата още. Къде отива държавата? Къде отива полицията? Къде отива армията? Днес виждаме къде отива. Отива всеки ден децата, които раждаме, да ги пратим там, да ги избият. Няма значение кой е добър и кой е лош, няма значение кой на кой фронт е. Важното е, че умират хора. При богомилите процеса на насилието се отрича принципно. Това плаши Ватикана. Това плаши всички онези, които са на власт и затова накрая и царете се включват, защото разбират, че те дори застрашават и тяхната власт. Защото в общиерията най-тежкото наказание е да те изгонят от общиерията. Ако сте чели, ви знаете, че първият път има порицание пред обществото, за това, че си сгрешил. Ако отново сгрешиш, те връзват на едно дърво, принудително всички знаят, че вързани е сгрешил, никой не го закача, никой не го хули, но той изживява на това, че е вързан там и е наказан. Ако и след това продължи със същия си грях, един ден се събират старейшините, съвършените, като Боян Мага, и му казват: довиждане, нямаш работа повече в нашето общество. Заминавай където искаш, който. Те не убиват, те не наказват по друг начин. Вижте какво става днес. Гърмим се по улицата като на състезание или като на
На детска игра едно време играехме си на такива фалшиви пистолети. Така, аз по някой път, като взема думата, мога много да говоря, дълго, информация. Мисля да приключа с това. И ако има въпроси от ваша страна, ако нещо искате да питате. Особото място на жената отделя ми направи впечатление, преглеждайки книгата, жената като принцип на принципа на Книжнината. Жената. Първата жена, когато се създава според богомилите. Защо според тебе? Тоест, принципа Ра, затова тази енергия, затова се има женски род. Ра е женска структура, защото жената е инструмента на еволюцията на Бога и на Вселената. Тя може да възпроизвежда, не мъжа. Затова Ева, в това, което описват евреите, Ева първа яде от плода на познанието. Защо? Защото иска да ражда. Защото аз не помня в коя книга, но в една от книгите го зададах този въпрос. Толкова ли е бил зле той Господ, дето не е правил? Те е направил полови органи на двамата, такива, които да нямат само да удовлетворят естествените нужди, а нещо допълнително, обаче не им дава да го правят. Как става това? Ева, защо има тая отрова? Адам, защо има такъв полов апарат, който е предназначен за взаимност, която до какво води? До бебета. Тук има един много любопитен въпрос и аз вече го казвам по-смело. По-внимателно погледнете принципа, наречен Сатана. Това дявола ли е или Сатаната? Това е Сатаната, който им казва да ни... ако ядат, какво ще правят, но това не е дявола. Това са две различни неща. В Библията това е смазано, преобърнато, завъртяно, така че хората хем да го знаят, хем нищо да не разбират. Сатана е най-големият благодетел на човечеството. Защо? Защото до сега ще да има един, не знам на колко хиляди години дядо Адам и на същите години баба Ева и нямаше да има едно беби до тях. Кога Адам, как реагира Адам, когато Ева еде, дава на него и той еде? Гол съм, гола е. Откъде дойде това? Кой им предаде етиката и естетиката? Кой им предаде морала? Кой им предаде срама? И веднага какво им внедри добрия Бог? Това е Йехова, това не е добрия Бог, не е Тангра. Не е Отеца, иже си на небесих, както го каза Исус, а е планетния, нашия, Луцифер, или Йехова, както го наричат евреите. Той се ядоса от това. От кое се ядоса? От това, че на двамата им се отвориха очите. Какво видяха? Видяха, че имат полови органи. Щом имат полови органи, щом са изпитали срам, значи могат от тук нататък да преодолеят срама. Като го преодолеят, какво ще има? Ще има човечество. Това плаши Йехова. Не го плаши това, че те имат отворено съзнание вече. Плаши го, че с това съзнание те ще разберат и какво? Ще разберат какво е добро и зло и ще станат като нас. Значи вие, боговете, знаете какво е добро и зло, не ни давате на нас да го знаем, защото ако го знаем, ще сме като вас. От това ги е страх. От това го е страх Йехова. Когато змията това, не взехме друга тема, ама змия, знаете ли какво означава? Змия означава затворен цикъл на преминаване на енергетиката от опашката на човека до точката на Бога вътре в главата. И точката Т20 на Лелеванга, която беше отворена. Това е змията на събуждането на чакровото при индийците. Затова са необходими минимум 10 години обучение. Затова пък Дънов, например, завеща на всички от братството да не правят тяхната йога. Защо? Защото тяхната йога иска 10 години дисциплина. Тя е за тези народи, които не са узрели за еволюционно развитие, както е бялата раса. Ние работим отгоре надолу, затова Лелеванга, аз не знам дали съм казвал друг път тук, аз ходих без ред при нея, тя беше казала, той винаги като идва, така нататък. Тоест не говоря така случайно само приказки. Лелеванга затова имаше отворена фонтанела. За да може точно неутрино или елементарни частици да влизат съвсем естествено, без съпротивата, защото череп отгоре пази, да влизат, да активират нейния мозък и третото око да вижда картините, които са свързани с въпроса и живота на човека пред нас.
От това го е страх Егова. Всъщност човечеството откъде тръгна по пътя на злото? От тогава, когато разбра, че има добро и зло. От тогава, когато те се детерминираха. От тогава, когато злото застана от едната страна, доброто от другата страна. Ако има някой, който да е създавал дуализъм на земята, това са евреите и Ватикана. Никой не е създал друг дуализъм. Ние, българите, създаваме бинарност. Те работят заедно в един етап. Но все пак зло трябва да даде смъртта, трябва да даде край на формата. Няма как в Вселената да има форма, която да няма край. Затова трябва да погледнем малко по друг начин на това. И какво са знаели те? Какво е знаел той? Той е знаел, че в момента, в който Ева разбере, че може като всичките животни наоколо, змиите са раждали, слоновите са раждали, всичките са раждали, тя стои, няма беби до нея. Що и направи този полов апарат? Единственият женският полов апарат, уникален с това, че може от елементите на Менделеевата таблица, които едем всеки ден, да направи беби. Такъв инструмент българите са го знаели. Затова пишат за този инструмент, който прави полухора. Полумъже, полужени. Сперматозоид и яйцеклетка. Така е предадено знание. И това много е тормозило Ехова. Какво прави той? Изгонва ги. Откъде? От рая. И той се стои самичък вече вътре. Предполагам, че му е много добре там. Да, но Вако Столев, не знам дали знаете, той изказа мисълта, че човек е, всъщност той конкретизира и философски е доказан, че човек е Бог в развитие. От тогава насам, тъй като човек е Бог в развитие и стига до това ниво на колосалното, абстрактно, духовно мислене, дядо Господ се остава сам и рая е вече отвънка. От това го е страх Ехова, че рая отвън, че планетата става рай. Тя може да минава през всички катаклизми, но ние виждаме как вътре в рая се борят змията с него. Значи змията е вътре в рая при него, тъй ли? Той нали беше в рая? Нали стоят в тая градина, дето само е добро и дето всичко е него. Какво търси змията вътре? Това са кодови. По-различни. Които трябва да се разглеждат по по-друг начин. На хората са дадени, за да могат на религиозно ниво, ние се нуждаем от тълкуване. Да се нуждаем от посредническа дейност. Това е цялата работа. А това означава владение на психиката на хората. Аз пак взех думата. Така, ако имате въпроси, да. Аз искам да задам един въпрос. Има една първа жена, Лилит, която е преди Коя? Ева. Лилит. Която Лилит, да обявява за дяволица. Защо? Сега, това е една много голяма спекулация. Лилит и Аллах са боговете на лунната структура, на лунната система. Тоест, те са богове на бархишадите. Всички богове на Луната през лунното царство, когато всички сме били на Луната и сме живеели там, оттам е започнал живота, се наричат питри. Тези, които работят с формата, каквато ние и ние имаме благодарение на тях тая форма, се наричат бархишади. Тези, които работят с мозъчната структура, се наричат агнишвати. Агнишватите и до ден днешен за агни и за агнишвати се говори в Шамбала, лунните религии. Те говорят, когато казват агни, те казват огнената система на развитие на нашето, да кажем, мислене, на етера, рам или огън, който има лунен характер. Когато сме там на Луната, боговете се наричат Аллах и Лилит. В слизането на хората на тази планета да продължат еволюцията си тук, защото Луната изпада в колапс, виждате го, той е ясен, всъщност започва вече новото елохимно организиране на Слънчевата система, при което Елохима Ехова няма планета. Това го пише, между другото, Мауро Белинго, ако го прочетете. Неговото изследване е страхотно. Аз сега само се опитам да го резюмирам леко. Той го описва и почва голямата битка на Ехова да се направи народи. Той събира 5 племена, от които се прави един народ, който накрая го нарича, нарочно го наричат евреи, защото преди това са само Юдово коляно и Вениаминово коляно в тяхния род, а всичко друго е една сбирщина.
за да ги обединят с едно име. Както по-късно внедриха славянин, евреин, грък, всичко това са измишлятини. Няма такива етноси. Всичко това е измислено за да. Така че Лилит е от лунното царство. Сега Лилит, не знам по чия причина, но Лилит се вкара в астрологията много. И оттам започнаха много да се... Защо църквата я обяви за дявол? Защото тя се намира в лунното начало, а лунното начало не е слънчевото начало. А Христос е слънчев. Той, между другото, не знам дали знаете, Исус има документи, че е българин. Има документи. Бившият директор на музея Чудомир в Казалник, ние бяхме много добри приятели, Бог да го прости. Години наред сме приятели и си говорим по тези въпроси, аз му ги казвам тези неща и му казвам, ние в тангризма знаем, че човека, който ще дойде като четвърто снижение на Тангра в човешка форма, се нарича Исаа в тангризма. А евреи, гърци и други го наричат Иса-Ра. Те и до ден днешен казват на Исус Иса-Ра. Защото имаме Танг-Ра, Амон-Ра, Мада-Ра и човешко същество Иса-Ра. Всички трябва да притежават космическата енергия на сингуларния център Ра, на творчеството. И тъй като ние сме слънчеви, няма как слънчевата религия един ден да не стигне до там да отрече лунната. Защото лунната е отражение. Това е целият проблем. Слънцето само създава енергията, докато луната е отражение. И сега, тъй като християнството е слънчева система, то между другото бялата раса е от траки и от българи. Основоположници на християнската система сме ние. Къде тръгва християнството? Преди няколко дни бях в доклад на Съюза на учените във Варна. Имах доклад за един наш манастир, който с много оговорки писаха 4 век с изключително национално значение, който аз ходих, изследвах до някъде и в този доклад предложих име, тъй като конника, който са опитали там да нарисуват, явно художника е бил 4 век, нямаме и Ерминия, нямаме художници, които да работят в църквата. 4 век монаха колкото му схваща, но човека е направил много хубаво лицето и главата на коня. Обаче не се знае Свети Георги ли е Свети Мина. В 4 век може да бъде направена иконография само на Свети Георги и на Свети Мина, защото един е убит в 305 година, другия в 309. В моя доклад аз доказвам, че това е Свети Мина. Защото ако е Георги, трябва да има копие, което да пронизва долу в краката на коня змия, а так следи от опит да нарисува змия няма. След като нарисува конската глава добре, няма как да не нарисува змийската глава добре. А няма следа, значи и Свети Мина. Те са само двама. Свети Мина носи кръст в лявата си ръка. С дясната управлява, точно така в лявата... Не, с лявата управлява коня, с дясната носи кръст. Този конник, който е нарисуван, там има кръст горе. Освен отделните кръстови. Така в този доклад... И за какво говорим? 4 век. Минах ли времето много? 4 век българите имат манастир с 7-8 души, скален манастир до Каварна, с иконография вътре. Какво християнство ще дойде да ми дадем 9 век он е българоубиеца, Борис I? Как ще ме кръсти в 9 век, аз в 4 век имам манастир. Ние в 3 век имаме епископия, в 3 век имаме манастир в Поморие. Така приключваме, защото много съм прескочил времето, предполагам. Да. В книгата си за Боян Мага разказвате за тримата братя Яфа, Хем и ще ме бият вече. Много ли прескочихме? Само с няколко приказки ще кажа. Да, въпросът е много хубав, защото е така. Трябва да знаете, че 3 сина на Ной са и 3 са българи. Това са 3 личности, които са генетици, които душите им пристигат принципно в началото на 3-та коренна раса от съзвездие Касиопея, която контролира нашето ДНК, което е насадено в нашата планета от съзвездие Воловар, звездата Арктур, и заради това тези, които наблюдават извънземни днеска, се наричат арктурианци, едните от тях. Те са точно, ако им видите портретите, както ги рисуват хората, които имат такова виждане, те са точно съвременните хора. Както и да е, това е друга тема. Сега, не съвсем далечна, но е тази тема.
Какво са тези? Да, ние когато започва една нова раса, тези 3 души се прераждат, за да дадат направление на енергетиката, на стиковането на новата ДНК за цяла епоха. Когато расата приключва, както в момента, те 3 идват. Тези 3 души се казват Вакло Штолев, Петър Дънов и Хам, понеже е жив, още не говорим за него. Ролята им каква е? Единият се казва на български Сем, който е владетел на реките около Струма. На река Струма, която се казва Йордан, цялата и долина в старите карти се нарича Палестинска долина. И така нататък, но това е друга тема пак. Така, този район е район на Сем. На Сем от Семе при българите. Евреите го направиха на Сим и не могат да обяснят откъде идва това име Сим. Другия, който работи с Черно море, с Черноморския басейн, се казва Яфа, защото е мярка. Яфа на български означава мярка. Всяко нещо е мярка. И това чаша от кафето, ако вземете, за да се разделим нещо, то става мярка. Той е мярка. Третия е Хам. Единият Сем е дясно въртящата структура и ян системата на нашата ДНК. Яфа е ляво въртящата ин системата, женската система на нашата ДНК. Хам е енергийният център, по който се завъртат двете структури на ДНК. Те в края на всяка раса пристигат, за да направят енергийни промени на народа, който може да поведе човечеството напред. Този народ, който може да го поведе, е нашия народ, бялата раса. Затова са тук и 2, и 3. Говорим само за 2. Те са генетици. Няма как да станете да кажат, ние сме генетици и ще ви променим генетиката. Като Дънов, понеже е рак, в астрологията това го пише, това е майка на живота. Живота за първи път, човешката форма е започнала, когато със звезда Рак е владеело цялата енергетика на тая планета и на Слънчевата система. Той е врата на живота, затова всичко при него е свързано с битието и с живота. Всичко е с живота, от поведението вкъщи, как да си метем къщата, до големите идеи. При Вакло Штолев всичко е другото, което е концепцията, голямото, мярката, в която трябва да се стигне, затова той разглежда философията на... И 2 разглеждат Христос. Те нямат лични учения, това трябва да сме наясно. Претенциите, че те имат лично учение и че са мирови учители, е невалидна и за 2. Защото те не са мирови учители. Този, който е миров учител на любовта, се казва Исус Христос. Те интерпретират структурите на нашата ДНК възможност да приключим расата по този начин. И това са тези 2, и ние ги знаем. Така, приключихме, защото изглежда много сме пресрочили.